Картофите и морковите се белят, готвят се на пара докато омекнат. Яйцата се сваряват за 8 минути, оставят се да се охладят. Обелват се и се режат на купчета. Пилешкото месо се овкусява с сол и черен пипер и се готви на пара. Реже се на купчета. Граха се бланшира в гореща вода за 1-2 минути, отсежда се и се охлажда. Картофите, морковите, краставичките и лука се режат на дребни купчета и се смесват в голяма купа. Към зеленчуците се добавят граха, каперсите, месото и яйцата. Майонезата се смесва с сока от лимон и горчицата. Хубаво се разбърква и соса се излива върху салатата. Разбърква се.